Хора, коса хора, днес ще играем Майнкрафт на старата ми поредица. Както си спомняте, бяхме в това скапано село, което имаше само един чест, а и вътре имаше само 6 хляба. И убихме мистер Голема. Нека продължаваме към там, някъде към пътя. Да се махаме от това село. Окей, момчета, мисля да се махам вече наистина от това село. Мисля да тръгваме към дърветата. Опа. Саш, пак усещам, бре. Сягаш сега някакво дървено село. Сякаш има село. Сещам го сякаш. Тишкам. Окей, момчета, тук лапитата при нас може да се чуват. Окей. Сякаш тук към някъде имаш село. Абе, сякаш го усещам. Някъде тук. Ама не. Няма как вече. Аз другото село, скапаното го усетях, ама той. То тук не може да няма. Няма село. What the fuck? Ламите тук. Дето намеряхме в скапания чест хляб, малко да го похавим. What the fuck? Момчета, чакай да си усилим светлината. Ей така, ок. Ей така, може ми да гледаме по-хубаво, така. Не, ни забравяхме да вземем от свещи от... What the fuck? Аз съм Супер Дрим! What the fuck? Каква дума беше това? Рибата буквално след нея хубава. Току-що видях някакво живо нещо. Окей, да плуваме към другата страна. Накрая, този път вече ще ни трябва да се направим къща, момчета. Ще намерим място за да направим къща. Днес, нашата задача днес ще е да се направим и къща. Чай да направим нещо като дрим. Опа. Тука лапите. По-тихо ти! Тука лапитата много викат. Това разбира се, че няма. Окей. Окей, момчета, продължаваме към напред. Накрая вече ще си направим къща. Ма ще има доста време да копаем дърво, как да кажа, доста време ще има. Нека вземем това. Окей. Ще има да се качваме.
А, какво ще правим? Нека слезем вече към дълбините. О, what the fuck, ние още не сме станали Айран Броня. Не. Вече ни трябва копа с Нека после да го направим. Защото ни трябва и броня, както знаете. О, what the... О, помислях, че се оставях леглото в селото. Камъняк. Трябва ми да сляза вече към дълбините. О, what the fuck, големите тук хората викат. Един път на спокойно място не можем. О, what the fuck, няма ни... О, what the... Разбрах, че има село. Тръгнах към истинската посока. Разбрах, че има село. Yes! От един час търся село. Намерях село, момчета. Абонирайте се с камбанката. Нека да не забравим лайковете. Yes! Батко, здрасти, батко, здрасти, батко. Мистер Голем, къде си? Тук със сигурност ще има чест. Ей, горе етаж, ето го. Ама няма да е много добро, защото нямаме да. Нямаме доста хубави неща, затова че ще ни трябва и айран малко, ако намерим хубаво ще. Ако не... О, what the fuck? Аз го казвам... Не! И то ли айран е такъв? Айран голем е. И той ли е такъв? Батко, чакай, бе. 1, 2, 3. Някъде да има... Да, ще бъдеш. Опа. Бия го! Yes. Нека ми даде поне пак 5 айрон или 6. Боже Господи, моля 6. Не, 2 са. Да, 2. 4. Даха ми, значи 3 айрон ми да. Той е много прост айрон голем. Това е хубавото, че има ядене. Те сякаш не мърдат, а пък мърдат. Какво казах аз тук? Това е много тъпи работа, да. Вече става вечер. Нека се приберат. Един път ще го чукна. Ама и аз ще спя. Няма какво да се отваря моя... Що ми можеш? Ти не спиш. Цяла вечер тя няма да спят. Аз ще спя. Крият се гледат от прозореца, сякаш нещо прави така. Гледай ги. Окей, сега да видим някъде дали има хубави неща. Нека вземем и тея. Те има безкрайно хляб. Безкрайно. Какво беше това? Безкрайно хляб.
Много бързо ограняваме. Затворим вратата пред лицето буквално. А, тук има чест. Не, няма. Ами има поне печка, която можем да я откранем. Има от вилизорите. Батко, нищо не съм взел. Здрасти. Да, батко, виж колко хубава къща има ти, да. Същото. Буквално правя в това също. Ето бе! Знаех си. Нека вземем от вилиджърите малко също. Нали, тъй. Факли. Окей. Две села. Да, всъщност наистина намеряхме 2 села. Но и 2 факли, 3 вече са. Ако мога да намеря и 4-та, но няма. Окей, батко, аз се заключвам тук, чакай да заключа. И не може да заключва, ето с вратата па. Тая вратата па била. Дайте ми малко само свещи. Дай бе. Вече толкова свещи не стигат. Ей така, 5 свеща. 5 свеща викам. 5 факли, майко. Аз съм пълен нуб. Окей, така, така малко додолу да го направим. То стана... What the fuck? Коя беше тая? Дето бе и така, бе. Не, няма да има тук доста айрон. То даже няма как доста. Чай малко. От 7, ако махнем 3, кое ще стане? Колко ще останат? 4. Значи... Дали му... Не. Няма да можем да се направим брат. Окей, така... ще ни трябва щит! Точно е, една кирка и една каменна брадва и един щит. Всичко се уреди. Само дето да имахме... Окей. Малко пръчки, но ще не стигнат. Да, точно ще не стигнат. Значи сега как се правеше щит? Май, ей така, както се спомням. Yes! Направихме щит! Какво беше това? Става вечер, трябва да спя. Добре, батко. Окей, батко. Лягам, батко. Абе, какво е? Дай ми да спя, бе. Не е ли вечер? Не. То просто е така. Нека щупим малко камъняк сега за... как да кажа? За брадвата. Че се чудя как да кажа. Значи сега за брадвата ще ни трябва... Имаме 5 камък. Окей, чакайте малко. Сега слагаме буквално пръчките и тук и брадвата. Защо останаха 3 айрон?
Окей, точно за една кофа, не ми пука. За една кофа ми стигат на мене. Значи сега да продължаваме с въглищата. Много светло стана тук, ама. Един час се мъча да събира. Колко се дразня така. Не е светло. Майка му. Мамка му, не е светло, тъмно е, защо вали дъжд? Зомбитата, сега искам да се спалнат тъмно. Да, ма хванат. Нека си направим още свещи. Не мога да заговоря. Ето тук и ето тук така. И ето тук така и така и така. Макар че не останаха. Колко свеща? What the fuck? 32. Окей. И да даваме надолу. Има вода! Имаме и кофа. Идеално. Защо е? Нека си направим празна част. Yes. И вземаме водата. Yes, имаме си. Аз за празно. Не на празно. Аз на празно не дойдох до тук. Майка ти е красива момче, да знаеш. Yes, айрон. Да сега. Малко айрон намерахме. What the? Аз го запушвам. Видях паяк. Ми страшен е. Нека вземем сега това айрон. What the fuck? Wow. Той ще е много, бе. Не е чак толкова. Не е чак толкова много. Колко събрах за сега? За сега не знам колко айрон събрахме, но ще доста май. Така мисля. Крафтинг тейбъл да го вземем тук. Да си направим хляб. Много викате лапта. Те точно пред нас са. Значи един стак и един стак така. Общо един стак ще е.
А, не. Един стак е и той. Ота! Точно пред нас ли? Нека така направим, така. Така. Остава още малко. И плюс това имаме 8 айрон. О, what the fuck. Можете да чувате някакви песни, но можете да изтърпите тези песни или само мен да чувате. Затова, че О, what the... Вечер ли ста? О, не бе. Сега не падаме батерията, чуем да го спрем се зарежда. Окей, тук сестра ми говори с другите деца. Ако мога да намеря айрон, да го видя, де. О, айрон! Буквално намерих айрон над главата. Окей. Тук има още общо 13 айрон. А сега общо не знам колко ще ни трябват, но ще ни трябват още айрон, за да можем да си направим айрон броня. Окей. О! Там горе има. Ти си остави как се нарека телефона с айрон. Окей, към нагоре, към после ще идем.